Може. Господин Томаш, коментара ви за добро. Защо да бъде? Защото е мърна. Давай. Защото е скрива. Често спорно, технически мисля, че казахме, не е по най-добре матч. Начин в матча. След матча с ЦСКА, където психологически и физически човек много сили очаквах в началото на матча да има леко колебание, но след 20-та минута мисля, че ние бяхме отбор, който така се опитваше да диктува събитията и мисля, че създаваме една много чисто положение, но ситуация, в която можем да отблежим гол. Тоест второ по време мисля, че Ботев така имаше една-две ситуации, където на контратака се опитаха да ни създадат ситуация, но успяхме да парираме. И тук е момента да благодаря на публиката, която през продълженията успя да вдъхне увереност на момчетата и търсихме победата до самия край. Вече рулетката на дуспите, мисля, че няма смисъл да я коментирам. Но най-важното е от тук нататък да бъдем с високо дигнати глави. По най-добрия начин да се възстановим, защото имаме пореден матч в понеделник. Няма време за размисли. Трябва да се направим нужните булки. Футбол игра на голи. Ако не успееш да отблежиш, или те отблязват, или резултатът е това, което се случи днеска. Но нещата не са плачеви. Продължението е дърво, продължението беше по-активния отбор. Последния пас ли беше това, което мисля? Ами, когато главата е затормозена, много неща липсват. Не само последния пас. Имаме ситуации, в които променихме. Вижда се, че сме дъвкави. Първото по време или през по-голямата част от матча се опитахме да я правим тройка в заре. След това променихме, изкарахме Бандаловски да добираме фланга. Неща, които се случиха и се получиха, просто не успяхме да отблежим гол и да затворим матча още в редовното време. Вие определихте с пантера там, доспирите и за. Да, аз. И само рулетка ли се доспите или все пак има и майсторство? Макар и да казахте, че не искате да коментирате. Нормално да има и майсторство, но повече имам схода. Оправдали се пускането на Мартин Рафецора, в които дълго време бяха играли, още повече толкова дълго време. Още толкова, че при нов Испания 120 минути, това, че вече играхме заедно като тогава. Не исках да рискувам и с Камбуров и с Цонев. Райнов го познавам доста отдавна и знам какъв характер е. И съм убеден, че той можеше да издържи. Съм убеден, че ако сега му каже да изиграваш димаш, колкото можеш да дадел себе си, затова остана той до края на терена. Не исках да рискувам с здравето на нито на Боби, нито на Камбуров, за да остана до края в матч. Естествено, че те са футболисти, които когато бъдат на 100% са водещи за нашия отбор, но мисля, че и хората, които признаха, признаха по най-добрия начин. Ако може да говорим за добра страна, това е, че Берове сега се съобщава цяло в шампионата. А защо трябва да лошим да говорим за лоша страна? Ами ще се пак отпада от купата. Да, така е, не е приятно, но преди малко казах, че сега трябва да останем още по-спотени, с по-високо вдигната глава. Знаем си, че имаме много да работим. Вижте, ако трябва да бъда искрен и честен, Ботев съм на 4 години с този отбор, плюс-минус. Излизат им добри футболисти, продават, но запазват ядрото. Запазват ядрото, познават се доста време, играят по един същи начин. И в тази насока са по-напред от нас. Ние сме от година и половина заедно и те първо изграждаме нашето семейство, нашия колектив. Но мисля, че сме на прав път. Ако трябва да бъда искрен и честен, мисля, че долу го казах пред вашия колега. Наблюдавам през последните 3-4-5 седмици светило в тренерската професия като Гвардиола, който излиза пред цялата футболна общественост и казва: Манчестър Сити не е готов за да спечели кеш. Извинявайте, ако Манчестър Сити не е готов за да спечели кеш, кой друг е готов? Това е психология. Този човек ва кара, ако тук е сега на моето място и говори, един въпрос няма да му зададете. Ще гледате така. Значи той казва, че масите не са готови за кеш. Може ли тази загуба да подейства негативно на отбора и ще успеете ли да гинете за краткото време? Това е нашата работа и тук нататък трябва аз и екипа да се разрушим точно към това нещо. Отбора трябва да не преживее това, защото наистина емоциите бяха
доста големи, физически също се така изразходихме до край. Публиката това е фактора, искам да я благодаря. И знам, че матчът е в понеделник, знам, че е работен ден, но благодарение на нея през така по-голяма част от матча, момчета, мисля, че бяхме една идея по-добре от Бог. Не, че сме надиграли много Ботев, но мисля, че седяхме една идея по-добре. След матча се казахте, че се надяват отбора да успее да задържи в поведено на сезона това ниво на представяне. Днес определено беше под това, което игра срещу ЦСКА. Ще успеете ли все пак да се доближите в матча срещу Славия? Това е разликата. Това е разликата. Точно на разбора казах на футболистите. Този матч искам да видя дали ние ще качим левел нивото. Защото след матча с ЦСКА, ако изграем още един добър матч, това означава, че ние се превръщаме наистина в отбора, който абсолютно всичко искаме. Аз най-много, обществеността, феновете, вие, които отразявате футболните събития, защото по-хубаво от доста така, 5 или 6 силни отбори в българското първенство няма. Притеснявате ли се от липсата на вариативност, защото на някои позиции определено сте ограничени? Ако искаме да се борим с големите, да, трябва да имаме по-голяма вариативност, но аз и екипа сме трудни за нови хора. За нови хора, защото колективът за мен е най-важен и за да създадем стил и начин на игра и да го доразвиваме, първата година дойдоха 6-7 човека нови и повече, на лято дойдоха 6-7 човека нови. Мисля, че не трябва много да се прави тази разлика. Един-двама, максимум много, не трябва да бъдат общи хора, което е доста трудно. Благодаря. Всичко хубаво.